Здравейте хора, аз съм Артипърът с 2 и сега, че правя 15 епизод майче. Вече си оправих микрофона, сега използвам слушалки, не знам що. И съм с Optifine. Следно, енчантах тия кирки. Какво? Fortune Efficient. И намерих малко диаманти. Сега че ги изкопам с Fortune кирката. Не, ще се върна, що просто ти... Върнах се, стигнах и сега ето първите диаманти. Ги видим, ето точно тук. Какво ли има тук доле? О, тук още ли има? Тя не си спомням, да съм ги намерил. И диамантите. Ето още. Но да няма лава. И да. И мисля, че има още. Да, и там. Намерих още малко. Доста диаманти съм намерих. Сигурно ще на някое друго место, но си спомням къде беше. Да. Тук. Не знам защо съм копал тук. Емералд. И тук са последните диаманти. Пересетите. Добра сума са. И сега се връщам горе в къщата. Върнах се, сега остава айтемите. И вече имам 11, так и 6 диаманта, доста са си. 4 камък. И мастилото. Сега ще кажа за това тук. Още не знам как да го направя, няма материал. Имам майче материалите, но не знам как. Какво ще стане. За това трябва да си го измисля. Трябва да направя и моста. Не съм го правил от много време, не съм играл също този ур от много време, затова не съм стигал. Сяма тия камъни тука и отивам. Ще се върна, защо отида, знам, че спирам докато отида на места. И ето го, направил съм до някъде. Довърши. Ето така. За поредицата на Hero Zero. Сега по такова. Мисля да спра, да си играя в профил. Просто мисля така да стане. Защото Майнкрафт това. Скоро че свърши поредицата на Майнкрафт, то ще бъде до 15. Решено е вече.
Няма да е до 25 епизод, после 20. Понякога ще играя на мини игри. Те тук пред водата, че мине. Само това изглежда като стена. Тук вече заваля дъжд. Всъщност, тук ще го покопам. Да не изглежда все едно да не може да се тура. Така ще го направя. Няма точно до край да го копам. Ей толкова. Сега камък да довършвам. Тук ще го изкопам все едно да мога да слагам отгоре. Още не съм намерил блейзове. А вече съм бил дракона. Нарочно си турих такова. Там ония портал, за да по-лесно да отивам. А нямам никакъв... Аз съм от портала поне далеч 11 000 км. Стига да греете копаш и така си го намери. Аз бех с рейс минимап и такова. Сейвнах. Не, това ще бъде така. Отивам в къщата. Само искам да това гледам. Като гледа, че ми дадете XP. Следващия епизод не знам какво ще направя. Или че го довършвам. Не. Направо, че във втори сезон още не знам какво ще правя. Ще направя къщата начало, ще събера материали. Няма към този свят. Се опитвам да направя хубава къща. За видите какво ми съобщаме. Такова спалне. И да. Само да покопам малко камък. Ето от тази фермичка. Тук ще копам камък. Тя сега не е включена. Сега ще е включена. Тук е лава. И време да... няма го. И нещо е станало с машината. Седно и чао да го закача. Абонирайте се, казвайте на други хора за моите клипове и чао.